Този фестивал се доказва и за нас е привилегия, тук ни е много радостно, когато идваме. Това ми е вече на мене за пети път. Държа да отбележа, че ние сме за пети пореден път участници на Еврофолк Жива вода, за което искам да благодаря на организаторите. На нас също ни е приятно да се видим и да се срещнем отново в този чуден, хубав град. Ходили сме на доста така участия, успешни, от които много участия са в поредицата фестивали към Еврофолк. Във времето сме участвали много пъти в Еврофолк Жива вода в Хисар. Последните 4 години без прекъсване привличани мястото, в което се провежда фестивала. Това, че можем да дойдем, можем да останем тук, да се възхитим на историята и на красотата на град Хисаря и да получим в същото време сцена за изява. Винаги сме оценени по достоинство. 2 години посещаваме Велико Търново, 2 години имаме препоръки в Хисаря за жива вода и беше крайно време да дойдем тук. За мен най-престижни са тези форуми. Балкан Фолк, Хисаря, всичко е подредено, всичко е документирано с диск. Оценено е нашето участие. Уважаема публика, гости и жители на град Хисаря, започва официалното откриване на петия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и провежданата едновременно с него Световна купа по фолклор Хисаря 2016. Съпътстващо събитие на музикалните форуми е конкурсът за традиционни хлябове. Оригиналните погачи може да разгледате в туристическия информационен център на град Хисаря. За мен е удоволствие за пети пореден път да посрещна всички вас, носителите на традициите. Надявам се, че нашия град ви е посрещнал с усмивка и тук ще запомните приятелствата, които ще създадете, ще запомните сцената, ръкоплясканията на публиката и ви пожелавам едно успешно представяне на шампионата, на добър час на всички участници. Дами и господа, сега следва минута за регламента на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Участниците в шампионата се състезават в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. На изпълнителите журито отсъжда грамоти, дипломи, лауреатски звания, предметни награди, златни, сребърни и бронзови медали. Титлите балкански шампион и вице-шампион, званията маестро и маестро-академик за художествените ръководители, номинации Златен Орфей. Победителят в шампионата и носител на гран-при Златен Орфей и титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи и парична премия в размер на 1000 евро, осигурена от организаторите. Над преварата на участниците в Световната купа по фолклор ще донесе на най-добре представилите се изпълнители високи отличия – златни, сребърни и бронзови медали. Участниците и в Балканския шампионат, и в Световната купа ще получат точки за класиране в Световната ранглиста по фолклор. Добър вечер на всички! Уважаеми съграждане, уважаеми гости на нашия град, уважаемо жури, много ми се иска през всичките тези дни, когато тук тече Еврофолк Жива вода 2016, всички ние по най-категоричен начин да подкрепим всички участници, защото това, което те правят, ще съхрани България жива. Благодарим още от сега, нека да ги аплодираме и да пожелаем успех на всички. Изключително съм горд да бъда на тази висока трибуна, за да мога да поздравя абсолютно всички участници, повече от 2000 участника в Балканския шампионат по фолклор. Петото издание е едно от най-големите издания до момента и се надявам абсолютно всички групи да се представят блестящо. Искам само да кажа за 2 събития основни, които се случиха тази година много наскоро.
след 4-годишно събиране на подписи за изграждане на паметник на Илиан Николов, създателя на Европейската асоциация на фолклорни фестивали Балкан Фол, както и Балканския шампионат по фолклор. На 21 май се откри паметник в центъра на Велико Търново. Чест да открие паметника имаше лично генералният директор на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Бокова. Това е едно доказателство за правилната насока, в която се развива Европейската асоциация и всички нейни прояви, които се осъществяват в продължение на годините. Тази година Европейската асоциация има около 270 фестивала в цяла Европа. Това е най-голямата асоциация за фолклорни фестивали в Европа. На 1 юни ЮНЕСКО акредитира Европейската асоциация на фолклорните фестивали за официален партньор. Мисля, че това се дължи на вас, участниците във всички тези големи събития на Европейската асоциация. Благодаря ви на всички за това. Чест и радост е за мен да обявя официално петото издание на Балканския шампионат по фолклор Жива вода Еврофолк и първата световна купа по фолклор Хисаря 2016 за открити. Да ви е честито! Разбрахме, че организаторите от ЕАФ са станали партньори на ЮНЕСКО. Това е голямо признание за цялата работа, която върши тази организация за съхраняване на фолклора. Пожелавам успех на асоциацията, много колективи да прославят нашия фолклор в България и в чужбина. Искам на ЕАФ да пожелая да се разрасне още, защото те много постигнах. Това, че са станали партньор на ЮНЕСКО, е страхотна новина. Аз желая всички да поздравя, особено нали, ръководителите и организаторите на този фестивал. И само напред и нагоре. Решихте да включите състава и в състезателната програма на Световната купа по фолклор. Това е нейното първо издание. Прецених, че групата пеят изключително добре, подготвени са много добре и заслужават да участват на такива големи състезания. Това вече е едно сериозно признание на световно ниво и така ние се осмелихме да участваме и в него, защото преценихме, че бихме могли да се състезаваме за такова по-високо признание и така оправдани са нашите надежди и очаквания. Не бяха дни, не месеци, години. Важна е оценката за нас, защото аз оценявам, но друго е, когато получим една оценка обективна. Това нещо не може да не ни мотивира.
автентичния фолклор. Нашите баби, дядовци просто се предава от поколение на поколение. Все още се запазва. И постоянно се включват млади хора в групата и това е радващо, че предаваме. Преди 5 години съм започнал. Син съм на ръководителката и се опитвам да помагам с каквото мога. Най-важното е вътре да има искрицата, която да запали страстта към гайдата. Песни съм събирал от стари хора, които са наши баби, дядовците и нататък. В нас, в къщи, примерно, баща ми пиеше много. Колко песни имате събрани? Имам над 300 песни събрани лично аз. Всичко е записано на чернова, в тетрадките, всичко има напечатани. Имаме житварска песен, бавна, безмензурна песен с характерното пазарджишко тресене в областта, в която се намира село Бошуля и характерни нечувани песни и размери от нашата област. Носията ни е автентична, с червени забрадки, кошуле, летак, сукно, чупрази, шарени чорапи и опинци. Тези носии са местните носии на Радуил, запазени от тяхните баби. От китките до терлиците сме автентични. Роклята е тип сукман. Характерно е тъканта при нея, различни са шарките. Майсторството е в тъканите. На 8 подножи се тъче. Другото, което е характерно, кадифето. Кадифето преди се е шило на ръка и има някои от жените с шити на ръка кадифета, други вече на машина. И най-основното в нашите рокли са диплите. Иска специално майсторство, за да станат тези 8 дипли. Това е най-стария състав в България. 1939 година е създаден ансамбъла. Някъде преди 15 години аз го вече наследих, обединих много деца, младежи и възрастните изпълнители. Аз преди всичко държа за истинския фолклор, да го пресъздаваме все още, докато съм жива, ще продължавам с това нещо. Моята специалност е обработен танцов фолклор, но държа, защото наистина обичаите се губят. Зато и ще държа до края да поддържам автентичния фолклор. Като постановка от Лазаров ден до Велик ден, като материал е събиран пряко на терен. Абсолютно автентични са песните. Колегата Икономов направи хореографията, колегата Иван Иванов направи музиката. Не точно бяхте на терен? В самия град или в селата? По селата. Аз лично съм обикаляла селата, както и колегата ми Икономов. И така. Всички песни бяха от нашия регион, от Шопския. Знаете, че Шопският двуглас е доста труден, но изявата им беше добра. Българската народна песен ще успява, ще продължава, защото имаме такива достойни наследници. Тези деца за мен са моята любов, моята обич и признателност към тях. Те са моята гордост. Те са моя музикален живот. Фолклора ще живее благодарение на всички тези, които се занимават с него и които имат отговорността да прославяме нашата прекрасна родина с най-голямото духовно богатство – народните песни.
Като на всички такива формации, идеята е да чрез едно доста по-различно виждане да придадем малко по-нов вид на обработения фолклор. Формацията е сравнително нова. От няколко месеца работим и с надеждата, нали, да натрупваме все по-труден и по-тежък материал и репертуар. Името произлиза от старобългарската дума сбор, събирам, сбърбарявам. И затова, тъй като ни обединява музиката, решихме да се казваме сбърбарянка. Това е първото ни явяване на конкурс. И за нас това означава наистина много. За работата ни, за това, че сме наистина добър екип. Ние сме, освен така формация, сме и приятели. Събираме се, веселим се, пеем, работим и наистина тези отличия и Златния Орфей, и Златния медал са първата, но много важна стъпка за нас и много важна оценка за това какво можем и какво те първа ни предстои. Изключително щастливи сме. А най-важното е, че тази година читалището в град Елин Пелин чества 120 години от основаването, така че много се радвам, че ще зарадваме с тези награди и нашите съграждани. Тригласен народен хор съществува повече от 50 години. През този хор са минали много така добри диригенти, които са сложили една много стабилна основа. Но най-важното, че винаги сме се стремяли основно да включваме шопски репертуар, но разбира се, не обръщаме гръб и на хубавите македонски песни и тракийски песни сме имали в нашия репертуар, но винаги залагаме най-много на шопското, защото то, както казват и медиците, то е заложено в нашите гени. Шопския хъс, шопския стил на пеене. Пожелавам на тези дами все така да ни радват с тяхното присъствие в читалището, пеене и много награди още. Много! Как се чувствате след награждаването? Отлично, перфектно бих казал. Доволен ли сте? Аз лично като ръководител, да, защото от една година съм ръководя групата и постигнахме доста успехи за кратко време. Хор Родна земя участва за първи път в Кесаря, но е участвал и в Бургас, и на Свети Влас, и в първите години в Търново, когато още господин Илиан Николов, лека му пръст, организира този голям фестивал. Той оттам почна и сме участвали във всички шампионати. Но понеже в Кесаря не бяхме идвали, реши ръководството на хора тази година да вземем участие и тук. Спечелихме с 3 акапелни песни, все на известни композитори. И честно казано, всеки диригент внася нещо от себе си. Аз се постарах да предам моята енергия.
това, което сме работили и което чухте сега, беше само направено за 2 месеца. Специално за този шампионат работихме и мога да кажа, че това са най-хубавите гласове в Асеновград. Представихме се с китка автентична, с гайда от родопски песни. След това хора пя на 3 гласа, 3-гласна песен «Вечеря е радо», която е родопска песен, и Иван Нела думаше, тя е тракийска, една от най-хубавите. И след това родопското трио с родопски песни. Вие самата кога се занимавате с фолклор? Аз съм професионалист. Аз съм завършила музикалното училище в Широка Лъка и консерваторията в Пловдив. Фолклор и фолклористика на България. Тойчо Караналъков ми е баща и фактически аз от него знам тези песни. Спечелихте номинация Златен Орфей и Златен Медал от Световната купа по фолклор. Радва ли ви това? Разбира се. Това е възнаграждение на нашия труд. Тези 2 нови песни, които изпяхме, Безсмъртие за Клисура и Поклон пред вас, Съветски войни, това е песен за Втората световна война. И много, много труд положихме. Трябва да ви кажа, че направихме много концерти за освобождението на България. Направихме и в Пловдив, и в Асеновград, в Калофер направихме. Вие притежавате високо качество на изпълненията. Как го постигате? С много труд и с много показване. В нашата професия трябва да покажеш, не само да кажеш. Това е много важно. И най-вече с вокалната работа, която провеждам с хора. Аз ги уча да пеят. Защото ние сме в категорията школовни хорове. Добре се чувствам и сега. Малко уморени всички. Иначе сме доволни от всичко, което се получи до сега. Момичите се представяха идеално, според техните възможности. На това ниво сме в момента. Не се надяваме, че за бъдеще ще бъдем още по-добре. Кой поред е този Орфей? Четвърти само от Хисар. А други Орфеи има и от друго място. От Велико Търново също и миналата година. Тази година се представяхме с пирински, шопски, основно тракийски танци. Динамични, красиви, оригинални. Кой е автора на танци? Авторите на танци са Кирил Дженев, Димитър Долчинов и някои мои приумници. Вие сте лицето на тази годишното 5-то юбилейно издание на Балканския шампионат по фолклор. Зарадвахте ли се, когато видяхте снимката си на плакат? Благодаря ви за гласуваното доверие. Естествено, че се зарадвах. Снимката е направена в Велико Търново на участие на Старопланински събор Балкан Фолк 2015 година. Как реагираха близките ви? Ами също останаха изненадани и са много щастливи.
уважаеми дами и господа, поставяме началото на официалното закриване на петия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и първото издание на Световната купа по фолклор Кисария 2016. Уважаеми гости и жители на град Кисария, скъпи участници, шампионата свършва, но се надявам, че приятелствата, които сте създали тук, ще останат дълго в сърцата ви. И още веднъж искам да благодаря на всички участници, че направиха такъв красив празник в нашия град със своето участие и да им пожелая много здраве и още повече успехи не само в България, а и на международната сцена. Уважаеми дами и господа, сред нас е лицето на тази годишната рекламна кампания на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Нека със силни аплодисменти да поканим на сцената Красимира Кисьова. Тя е от града домакин на форума град Кисария и е представител на танцов състав Кисарски ритми. Организаторите имат изненада за Краси. Искам от името на организаторите да ти подаря една тип картина канаваца. Благодаря на всички участници, бъдете живи и здрави. Благодарим, а вие все толкова гостоприемни да бъдете. Скъпи приятели, настъпи моментът, в който да обявя първите три позиции в крайното класиране на петия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2016. По регламент право за участие във втората селекция за излъчване на победител имат получилите номинация Златен Орфей състави. Журито номинира 8 фолклорни състава. Третото място заема женски народен хор Димитър Динев, град Елин Пелин. Ръководител на формацията е маестро Илка Димитрова. Съставът получава бронзовия медал, бронзовият орфей на шампионата. За съжаление, изпълнителите от Елин Пелин не са сред нас, но те ще получат своите отличия. Второто място на Балканския шампионат по фолклор журито определи да е за квартет с Барбарянка, град Пещера. Ръководител Николай Балабанов. Тук е Иванка Консулова, която ще получи от името на формацията сребърният медал, сребърния орфей на Балканския шампионат, както и титлата Балкански вице-шампион по фолклор за 2016 година. Наградите връчва заместник кметът на Кисария, госпожа Тони Илиева. Аплодисменти за Пещера. Уважаеми дами и господа, първото място на шампионата тази година заема ансамбъл за народни песни и танци Никола Вапцаров Сандански. Наградите ще връчи президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калоян Николов. Съставът получава златния медал на шампионата, приза Гран-при Златен Орфей, титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор 2016 и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Три години ще честваме 100 годишнина. Ще имаме повод да покажем още на какво сме способни. Искам да благодаря на ансамбъла за тази награда. Тя е абсолютно заслужена. Тя е ваша, момичета и момчета. В състава са около 50 човека към настоящия момент, но в исторически аспект нашия ансамбъл
В края на 60-те години е обявен за представителен ансамбъл за народни песни и танци. И ако нашия успех бе запълнителен тук, бе приятна изненада за журито и за всички гости на фестивала, то за нас това е един закономерен успех вследствие на упоритата, целенасочена, последователна, безрезервна работа ежедневна на всички тези златни самодейци, творци, културни деци, на които може да кажем само едно огромно благодаря като председател на нашето любимо читалище. От тук напред, само напред и нагоре! Ръководител на оркестъра е Александър Харизанов. На мъжката група Росен Катеринкин, на женския хор Магдалена Танчева. Аз съм на танцовия състав и на ансамбъла главен художествен ръководител. За първи път сте тук? Да, за първи път. Няма да сме за последен, защото много ни хареса. Фестивалът е на изключително високо ниво, което може само да ме радва. Наистина, така до последно бях силно притеснена дали ще вземем наградата. Не защото имам някакви опасения, че ние не сме добри, а просто защото всички участници бяха наистина на много високо ниво. Летвата беше много високо вдигната, но ние успяхме да я минем. Южнашка македонска кръв. Дойдохме, видяхме, победихме! Уважаеми дами и господа, заедно с петото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, през последните дни град Хисаря, градът на живата вода, бе домакин и на първото издание на Световната купа по фолклор Хисаря 2016. Съставът, който печели купата, е ансамбълът за народни танци Българани град София с ръководител маестро Владимир Недев. Изпълнителите получават и ваучер на стойност 600 евро. Този огромен успех и се радвам, че отново доказахте, че можете. Благодарим за високата оценка на журито отново и се радваме, че сме първите носители на тази награда. С какви танци спечелихте отличията? Танци от Северняшка фолклорна област, Тракийска, Добружански танци, Барненски. Българани тази година чества своя 5-годишен юбилей. През 2011 година създадохме ансамбъла. Абсолютно самоден състав, няма професионални танцори и събиране любовта към народния танц. През изминалата година, освен участията в световния шампионат, националния шампионат, съвсем скоро се завърнахме от фестивал в село Първомай с втора награда, много престижен фестивал. И сега се радваме, че сме носители на тази още по-престижна награда. Ние също ви се радваме и се надявам да се видим това лято поне още веднъж. Дай Боже! На световния шампионат! Нови срещи! Нови срещи, Маци! Уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от крайното класиране, сега е време и за официалното закриване. Тази задача поверяваме на господин Калоян Николов, президент на ЕАП. Уважаеми участници, уважаеми зрители, приятели, много съм щастлив, че присъствах на този висок форум. Това беше един празник на духа. Искам на всички да благодаря за партньорството, десетки телевизии, радиа, информационни сайтове, на екипа на телевизия Еврофолк, че успя да излъчва абсолютно всичко наживо от сцените на Балканския шампионат. Благодаря на община Хисаря за
финансовата подкрепа, за всичко, което направиха този голям шампионат да стане факт. Искам да благодаря и да пожелая здраве на абсолютно всички участници и всички, които ги подкрепят. Художествени ръководители, читалищни дейци, дейци на културата. Официално закривам юбилейното пето издание на Балкански шампионат по фолклор и първата Световна купа по фолклор, град Хисаря 2016. Да ви е честито!